Поздрави от склада на фирма Елба. Аз съм Момчил Петров, част от екипа на Aeraking. Днес сме тук, за да ви покажем как се оптимизира по възможно най-добрия начин складовото стопанство. Елба са един от най-разпознаваемите търговци на железария във Варна с 9 магазина. За да поддържаш 9 магазина и да разполагаш с огромното портфолио, с което те разполагат, е нужно наистина да знаеш кое къде се намира. Това зад мен се нарича мецанин или структура вътре в складовото пространство на няколко нива за максимално оптимизиране. Хайде да ви покажа как изглежда. Всичко е безопасено, така направено за лесна работа и за достъп до всяка една стока в склада. Коридори с осветление, противопожарни изисквания за решетките на пода и на тавана, който виждате. Здрава и стабилна структура, без никакво мърдане, клатене и така нататък, с два изхода, разбира се. Ето тук може да видите heavy duty или стелажи за палети, както и стелажи за средно натоварване, как се използват и как работи. Ето така изглежда един нов, модерен, много функционален склад. Фирма Елба са пример за това. Ако искате и при вас да е така подредено и модерно, това са нашите координати.